Добре, идеално да си взема стартовия пакет за Пирин Ултра. Обаче няма как да го направя, защото не съм си взел екипировката. А те искат да проверят екипировката преди да ми дадат стартовия пакет. Явно държат много на нещата. Взех си номерче поне. Ще отида сега до хотела, ще се върна да си взема каквото трябва. И после ще се върна да си взема нещата. Излеза доста стрикни от към организация. Надявам се всичко да мине добре. Тук разни хора ми се смеят това, че записвам, ама сета. Добре, хайде отивам да взема нещата и ще снимам после вече какво представлява стартовия пакет. Ще разкажа малко повече за целия процес по взимането му. Добре, взех всичко. Имаше проверка на екипировката, наистина. Минаха за всяко едно нещо, което беше от листата, чекнаха и проверяха. Не проверяха, сега да имам в аптечката парацетамол и някакъв аргозан или нещо този сорт, но минаваха, имаш аптечка, имаш яки, имаш всичко, което е файн, макар и за късите дистанции да не мисля, че е толкова наложително, но е по-добре да го правят. И сега се връщам към хотела, малко спама и утре старт. Отиваме да си фанем шътълчето за нагоре. Натам ли сме? Ти сега гледаш на къде трябва да ходим? На старта. Отиваме вече към самия старт. Его Батман е с нас. Той ще ни дава сили. Висяхме тук 2 часа. Доста рано пристигнахме. И си покибичахме. Ама готови сме. Май. Там е старта. И тръгваме по някакъв асфалт. Известно време. Всички се събират вече. Доста е готино тук. Пича най-вероятно сега ще кацаме тук някъде. Дося летя. Да. Много яко. Доста народ са събрали. Ето е арката. И всъщност не знам дали ще сме по асфалт в крайна сметка. Аз се подлъгах този път насам, но може би няма, директно ще стартираме. За 6? Идем да намеря вратото. Ето и брат ми. Айде. Мачкаме! 30 секунди. Четири, 3, 2, направи, народе! Аре към клетките! Прости сме! Стари сме! Индианската нишка. Кажи зеле!
Хижа бандерите. Колко време сме? Не знам. Се движили от тук? 20 минути. Толкова 23 минути. Айде да раздвижим малко до отбивката. Малко Балкан. Добре, че няма банска листа да набия. Не знам само за това мъчиш ти. Орда? Checkpoint reach. Първи ли сме, ме интересува? На колко е първия? Как навсякъде е цънка. И на кебабчето може да първи. Извършно. О, айде си ще дишна. Много добре място. Стигнахме ли? Това ли е? Еми топ. Това бакук тук. Моя, аз ти казах, че ти ползвам за бакук. Значи само ме притеснява, че пак. Какво си мангала? Картата тук. Ко? Не картата, ами тази схемичка не отговаря на истината. Що? Както беше на Родорок. Бруталка. Яко каминак. Камичета има доста. 4-5 км за сега. Мака. Голям наклон, много камък. Да, брат ми дава зор. Тъмън крута пулса и натегне. Къде е 2-3? 10 човека и трябва бързам. А? Кучето... Кучето пулса му бие 250 удара в минута. Той е машина. Просто не е добра. Пулса гърми 170. Но пък е красиво, бе. Като не ти е примрежено на очите да го гледаш, хубаво. Първо езеро, а ние през колко езера трябва да минем? Ами някой ще е... Моля? Някой ще са ни по-страни, ама ще... Заобиколено от доста каминак. Жабешкото езеро. Много готино как и нагоре облаци във върха, колко крие.
А ние трябва да скачим най-отгоре ли? Ние се качваме от тук, О, да. е там горе. Ето И там. преваляме. Цък. Найско. Тук е едно леко тръстче. Хоп. Тук не жабешкото езерце, едно тръстче. Второ езеро. Не знам кое е. Ще проверя после. Обаче байра става все по-голям. Но поне последния, не? След това спускане, което ме притеснява най-много реално. Ама ще го борим. Ето там нагоре се качваме. Реално трябва да се качим май там отгоре. След това чил-пил. Караме с пътечките, лека по лека, и поглеждаш нагоре и козички на 4, на 2 крака. Не остава. Половината май го качихме с пътечката напред. Много е яка. От страните се открива страхотна гледка. И може да видиш надолу коста. Е, там някъде. Това го... Айде, че от тук слизаме надолу, после се качваме малко нагоре. Ама това нагоре няма го бъде. Почти сме края на байра. Защото ти не пиеш вода пък. Ами аз съм свикнал. Лека по лека по козата пътека. Трябва на ултра лайт, а това се едно фишо работа. На лайт, ама не на супер лайт. То ти като стигнеш, стичаме се от нещо, вижда ли си? Виждаш се, бе? Стабилизация нещо. А? Стабилизация нещо. Е, много ясно, че има стабилизация, как? Стабилизацията е на макс, бе.
Знаеш козите пътечките. Какво викаш? Да, малкото езерце. Малкото езерце? Там е хижата ли? Не, там отиваме. Бяхме и там горе. Там голяма дума, ама ние още нямаме 10 км, хижата е на 15. Не бе, май на 13-тия. Да. Слизаме. Минали сме 10 км. Яко спускане надолу. До следващото езеро. И направих едно заключение. Това не е трейл. Това е скоростен хайк. Ние не сме планински байкачи, а сме спортни хайкари. Защото реално си ходим. Просто се най-дея по-бързо темпо. Тук е езерцето, ние ще минем по страни, по него ще го обиколим. Шест километра остават. Минахме чешмата на набора. И с много бавно темпо се движим към Банско. Доста моля. И болка в краката. Его вратото идва. До реката сме и ходим. Ми се обади коляното много жестоко. Айтибанд. Издържа до тук, което е добре. Следващите 5 км лекинг. Още по-лекинг. Не гледате какво, приятно е гористо. Каманаци. Се насладим. И измъчим. Ай го Банско, бе! Ай го батко Банско! Мога ти се, бе! Бля, какво става сега? Ще снимам как всички ще ни изпреваря. Изпреварете ни повече! Ево те повече! Последните 500 метра! Газ, майка! Опа! Надолу! Айде! Тук покрай. Да. Айде, шал напада. Болката в крака е голяма. Ама брат ми нищо му няма. Брат ми гладен. Това ще думне. О, шаро! Айде, още малко. Сега къде е арката?
Ето я, бе. Ето на финалчето, фонтанчето. Красотата на храната. Ето. Финал! Благодаря. Павликени, какво правиш, бе? Викам Славо, може ли аз да дам Поли, дай петичка. Коста, дай една петък. Много готини шапки имате. Какво каза девойката нещо при нея да отидем? Нямам никаква представа. Финиширахме, бе? Да. О, благодаря, най-добрият татко. Ей, дай цункам. Супер, благодаря. Идем. Ето го медала. Още два останаха. Айде, брат. Финал е пред нас.